Знаем го и сме го доказали. Лесно е за използване. Всичко е регулируемо на него. Има идеален гръден колан. Пази натиска далеч от врата на кучето. Кожата го понася добре. Има дишаща подплата. Издръжливо е. Каишките и катарамите са устойчиви. Практично е. Вашето куче може да носи своите неща, а гръдният колан може да бъде подплатен при нужда. Безопасно е. Вашето куче е видимо отдалеч. Вече 10 години се препоръчва от треньори на кучета, ветеринари, спасителни и работни кучешки организации. Ние осигуряваме нагръдника. Вие се грижите за удоволствието. Липсва ли нещо? Само името на вашето куче.